Здравейте! Днес ще ви направя сърми, зелеви с мляно месо и бекон. Малко по-различни са от нашите зелеви сърми. Това е от немска традиционна кухня зелеви сърми, обаче не са като нашите. Най-напред ще приготвя зелето за листата да могат да се омекотят в вряла вода. Отвътре го изкормям. Малко трудно е, защото е твърдо. Извадих сърцевината на вътрешността на зелето. Слагам една вилица за по-удобно и във вряла вода ще постои около 10 минути. По-удобно ще бъде с вилицата така, за да може да се изкарват листа. Сега ще подготвя плънката, мляно месо, галета, едно яйце, една глава лук и подправки. Добавих месото и горчицата, слагам и едно яйце, сол, половин лъжичка майоран, червен пипер и половин лъжичка черен пипер. Галетата също слагам. Ще умеся каймата. Каймата е умесена. Сега ще изкарам няколко листа. Ще ги охлаждам във вода. И останалото пак обратно. Така, до следващите листа, постепенно, през 2-3 минути. Ще ги навием сърмичките. Ще разрежа тая дебелата част, ще я премахна. Сега ще направя соса, доматено пюре, олио и зелевата вода. 30 мл олио и от зелевата вода. Разбърквам ги, поливам сърмите и ги слагам във фурната. На 180 градуса 45-50 минути. Сърмите са готови. Ухаят много добре. Направете си и няма да сгрешите.